Какво е необходимо, за да си успешен в кариерния път, по който си поел? Здрава основа от знания, реални практически умения, възможност за развитие и израстване, перспективна професия. Всичко това можеш да получиш в Софтуерния университет. Нашата цел е да обучаваме студентите ни с най-новите технологии, платформи и инструменти, като им помагаме да станат софтуерни инженери. Програмирането е важно умение, което тепърва ще става все по-важно и наложително за хората от всякакви професионални браншове. В Софтуни студентите ни добиват важни фундаментални знания, съчетани с много практически упражнения и проекти, което ги прави конкурентно способни на трудовия пазар и им позволява да се развиват в професията си. Освен това, Софтуни е идеално място да се запознаеш с хора, сходни на твоите интереси, да създадеш ценни контакти, да станеш част от силно и задружно комюнити. Софтуерния университет има изградени партньорски отношения с десетки софтуерни компании и екипът ни е отдаден на това да помогне в кариерния старт на студентите ни. Всичко започва с безплатен курс по основи на програмирането. Такъв курс стартира в Софтуни всеки месец. Курсът по основи на програмирането има за цел да запознае студентите с фундаментите на програмирането с език C#. Как можеш да кандидатстваш? Просто отиди на сайта на softuni.bg и кликни на оранжевия бутон Кандидатствай. Попълни данните си и подай кандидатурата си. Очаквай имейл от нас, най-кратки срокове, с информация дали си одобрен за нашия безплатен курс по основи на програмирането. След края на курса се провежда и изпит, който е приемен за Софтуни. Студентите, които го вземат успешно, могат да започнат обучението си по 18-месечната програма на университета. Тя се състои от 3 модула. Модул Fundamentals, модул Front-end разработка и модул Back-end разработка. Всеки от тях продължава по 6 месеца и съдържа по 5 курса. Самото обучение е изключително практически насочено и интерактивно. По време на курсовете от тези модули организираме множество лабове и упражнения, участие в екипни проекти, менторство от софтуерни инженери от най-добрите компании в страната. В свободното време пък организираме и тимбилдинг активности. Много игри за сплотяване и забавление. Ако нямаш възможност да участваш присъствено в учебните ни занятия в София, можеш да се включиш и като онлайн студент и да следиш всичко от компютъра вкъщи. Всичките занятия се записват, а материалите се качват в сайта ни. Когато завършиш Софтуни, ние все още сме до теб. Ще ти помогнем в кариерния ти старт. Ще ти представим позиции за стаж и работа от наши партньори, софтуерни компании от България и чужбина. Какво още чакаш? Обърни се в интересния свят на програмирането на информационните технологии и намери точната работа за теб. Кандидатствай за безплатния ни курс по основи на програмирането сега!